Аз взема да сбия аванса ли. Тя се умори, според мен вече. Ето, идва. Много не отпуска. Не е сок. Не е штука. Бали на това, майка. Да, гепа, Той ще и някой клон да знаеш. Викаш как твърда е. Или нещо си фанал за гърба. Да не някакво столб е кавал. Риба, насам доли. Какво ти нещо е, брат? Водката, той е ту столб. Риба, ама ту столб е. Бяло го видях. Чай, че много се развикахме, но не сега се чуят какво става тук обреда. Ще ми свърши лентата, бе, човек. Искам сука. Голяма сука. Бах, не може сука ти. Ето столба. Той за мен е суме. Сок ти за като това. Това е сомче за мен. Това е бяло, аз видях какво столб е. Мерна се, ама... Ето тук го видях. Нямам тук. Толкова много напъле, човек. Ту голяма емоция точно ме скива. Как е? Човек, извади една сока 10 кила. Етия, идва. О, тулуп е той, да. Тулуп, аз го видях, бе, бяло. Тулуп за гърба. Не може да бъдете нищо. За опашката е. А, за опашката. Отгоре. Сом. Сом за опашката, брат. Туслоп е. Тулуп е. Туслоп е на 15 грама. Как ще ми извадя? Не знам. За опашката... С щипките за опашката, както ви фанат. Трудно. Не мина къва. Сега ще има да разкарва из гила. Пах ти само. Туслопа. Казахме ето. Тако си хванал. Тако не съм виждал. На камча си хванал тако с нещо. Може и такъв. Обаче там са по 50 кила. Човек. Аз не знаех, че има такова големи. Между другото, слабо си го хванал и може и да го отървеш. Няма канджа. Канджа, няма, обаче има щип. За опашка аз Не дей го дърпа много. Я го остави да те повачи малко да се умори. Чай ще се наложи да спра да